С нещо да помогна? Какво ще помагаш, бе, бате? Че с тебе сме помагаш, бе, бате. Какви са тия парцали? Какви са тия парцали? Какво е това? Какви са тия парцали, бе, бате? Само лъжите хората, бате. Само лъжите хората. Или по това, бате. Това, бате. Лакерс. Само боте! Ти причам на дърва, бе, бате. Какво е това? Какво е това? Какво е това? Само боте, бе, бате! Само боте, бе, батинка! Разбираш ли, бе, бате? Какво е това? Вие сте малумни, бе, батници. Вие. Какво е това, бе? Лакер ще ми вика! Лакер ще ми вика! В провинцията всички сте така, бати. В провинцията всичките сте дъното. Пичо, ако само ще ми правиш мизери в магазина, може да си ходиш като цяло. Добре, бе, бате, успокой се. Сега ще разлеем дрехите и ще прецениме. Спокойно. Ще бъде това много лъчно, бе, бате. Батенце, това е стол найлон, къде е, бе, бачо? Чай да ги мериме, да ги видиме. Вой, брат, никакъв шанс, бате, никакъв шанс, батенце. Никакъв шанс тази блузка, брат. Знаеш от колко време търса, бате. Добре, ще взимаш ли нещо последно или не? Тия работи, бате, ама... Става ли да ги оправим по-справо, батенце? Става, по гълъб мога да ги оправиш. Махни, брат. Батенце, най-голема, Махни се, бате, излез ми от магазина, излез. Те са, бате, най-голема. Да, айде, чао. Добре, айде, чао, лека. Баси бълъка, бачо, гледай какво ми дай за без пари. Как ще го изшана? Аз къде паркирах бавареца, мамо дева?